Нашите банки са много по-добре защитени, отколкото европейските. Примерно нашите с 4-5% пункта над са показателите, примерно, на другите европейски така, банки. Така, значи може и да е така, може и да не е така. Значи, не трябва да бъркаме икономическа и финансова реалност с красива пропаганда. Те винаги са ни казвали, че нашите банки са по-добре. Винаги са ни ги казвали тези неща. Значи сега 4-5 пункта по какво имат повече капитал? Капиталова адекватност. Нашата е 12% на банковата система, европейската 8. Значи капиталовата адекватност означава колко е процента капитал имат спрямо активите. Значи капиталовата адекватност зависи от провизиите, от провизионирането, т.е. ако те провизионират очакваните загуби при тези обстоятелства, капиталовата адекватност пада. Така че в условия на криза най-лесният начин да поддържаш капиталова адекватност, това, което днес правят европейските банки, това, което продължение на 6 години, 2007, 2008, 2009, 2010, 2011 и сега 2012, 6-та поредна година правят всички големи американски банки, са две неща. Първо, ако има загуби, не се отчитат в баланса. Второ, ако има очаквани загуби, не се провизират. Значи, може да, ако нашите банки, както правят в момента, вземат тези лоши ипотечни заеми, паркират ги в свое собствено дружество по пълна отчетна или балансова стойност, т.е. ипотеката е за 50 000 лева, в момента длъжника е изплатил до 40, той дължи 40, просрочила банката има в момента вземане за 40, това е, нарича се счетоводно, остатъчната стойност на дълга. В момента банката го пуска по 40, естествено няма продавач, пазарът ще го купи за 20, банката вместо да го реализира по 20 и останалите 20 да реализира загуба, банката в момента трябва да направи следното. Трябва да провизира 20 за очаквана загуба. Но това не го прави в момента банката. Това, което прави, тя го прехвърля в дружество и го прехвърля в дружество по пълна остатъчна стойност от 40 000, при което банката не отчита загуба. В същото време не отчита и провизия и при тези обстоятелства всичко изглежда 6. Всичко е добре, няма проблеми. От счетоводна гледна точка. Тоест, че те лъжат себе си по този начин. Не, просто лъжат обирава статистиката. Те лъжат всички, нали? Не. Те лъжат всички. Въпросът е следния. Нищо не се е оправило, нищо не се е подобрило. 4 пункта повече за капиталова адекватност са абсолютно илюзорни. Това не означава, че нашите банки са по-зле. Нашите са много наги. Те прехвърлят всички рискове на клиентите си. Това е друг проблем, нали? Оказва се, нали, не просто, че са нагли и прехвърля, оказва се, че този тип прехвърляне на риска на клиента обикновено удря обратно банката, тъй като прехвърлиш риска на клиента, следващия момент клиента изгърмява. Като изгърми клиента, гърми си и банката съответно. Значи, банките, които са особено добри и кадърни, знаят, че не можеш да прехвърляш прекалено много от риска и от бремето на клиента, тъй като клиента ти ще изгърми, а клиента, който изгърми, не ти върши работа, нали? Тоест, ако имаш кравичка, която да си я цоцаш, трябва, нали, не можеш да си убиеш кравата или кокошката, която да ти снася яйчецата, нали? Това е и в момента проблема. Проблема е, че нашите банки имат прекалено краткосрочен поглед. Те са се концентрирали върху коледния бонус. Нали така? Бонусчето няма значение, какво става на 1 януари. И при тези обстоятелства, за съжаление, това е банковата реалност.
И в някои държави банките са значително по-добри, някои не чак толкова добри. В някои държави банките имат история от 20 години, други имат от 200 години, в Швейцария от много повече от 200 години. Добро установено банкиране, банкови системи и нататък и практики имаме Англия от 500 години насам. Тоест, не можем да сравняваме нашите банкери с 20 години опит, нали, в небанкиране, кредитиране. Те не бяха банкери, те бяха кредитари, не кредитори, кредитари. Има разлика между кредитор и кредитар, нали? Кредитора, нали, отпуска кредит, а те продават кредит, те пробутват кредити на хора. Това е друга тема, нали? Както сега изведнъж хората разбират, Боже, оказа се, че ми надуват лихвата, но ние сме поплаваща лихва и банката си надува колкото иска и както иска. Аджиба, защо се подписа? Ами, те това го правиха с всички, нали така? Значи, изведнъж сега народа се пробужда и пропищава, ами къде бяхте тогава? А защо изобщо се набълбукахте с ипотеките? А защо изобщо купувахте големите жилища? Защото беше лесно, всяка продавачка да е може кредит да си купи лесно. Да. Разбирам, не, аз това го знам. Въпросът е, че сега нещата стоят по друг начин. Та се връщаме на темата, не казвам, че са по-зле, но това, че имаме тези 4 пункта, тези 4 пункта не значат нищо, тъй като може лошите провизии да са 6%, неотчетените загуби да са още 3% и да имаме не 12, а да имаме само 2. Може да се окаже, че толкова да паднат жилищата и да закъсат бизнесите и хората, че не да имат плюс 2, а да имат реално минус 2. Това ще го разбираме с течение на времето. Така както го разбираме с течение на времето за италианската Уникредито, за испанската Сантандер и така нататък. Тоест, у нас, България, нещата стават значително по-бавно. Но това, че стават по-бавно, е сигнал, че процесът на очистване върви по-бавно, процесът на отслабване върви по-бавно, процесът на връщане към здравето върви по-бавно и че междувременно може да имаме някаква форма на затъване. Тъй като дебелакът от 150, той трябва да успадне бързо, тъй като, нали, диабета си върви и диабета си работи, и здравето се влошава. И не може да си чакаш вечно и да си останеш на 130. Или ще нормализираш, или тръгва инсулина, а после тръгват инжекции. Така че, нали, това е чисто счетоводно, но ние знаем точно какъв е механизмът на манипулиране на счетоводните отчети и знаем много добре, че нашите са си нагли и че това е част от културата и менталитета и знаем много добре, че не можем да им се доверяваме. Така че, нали, да казваме, че са добре, изобщо това да не го вярваме за минута. Не означава, че са по-зле, но означава, че ситуацията, която описват, не е всъщност такава. Добре, БНБ и аудиторите? БНБ и аудиторите, те са древни котрета в ръцете на огромните банки. БНБ е древна институция. БНБ е в услуга на банките и на държавата, не на народа, чий интерес защитава БНБ. БНБ винаги защитава интереса на търговските банки. БНБ обслужва БНБ е майчицата, която се грижи за търговските банки. Нали? Нали, тя е майката, която казва, не яш твърде много, ще надебелееш, нали? Но ако си хапваш им синчето, майката ще каже, ще заключи ли хладилника и да каже, няма да едеш? Нали? Не, няма да стане. Нали? Така че това е, за съжаление, това е реалността и това е действителността. И БНБ, аз не разбирам защо
се смята, че БНБ защитавана. Къде беше БНБ? Кой защитава интереса? Ми никой. Не, всеки трябва да си защитава интереса на народ. Всеки трябва да внимава какво месо яде, какъв кредит взима, каква кола си купува и такъв е живота и такава е реалността. И трябва да живеем в реалността такава каквато е. Нали? А не да очакваме държавата да ти защитава интереса, БНБ да ти пази. Къде беше БНБ, когато правиха всички тези заеми? Къде беше? Защо БНБ не ги спря? Къде беше, когато излизахме и говорихме за кредитната експанзия, за всички тези кредити и т.н. Никъде те се куртуваха. Така, въпроси? Да, нали, повечето банки в България са гръцки. Преди фалит на гръцките банки, това ще отрази ли на нашите? Ами, напълно възможно е, не е ясно, зависи как ще реагира БНБ. Тоест, ако гръцката банка тръгне да фалира и тръгне да извади голяма част от капитала, естествено, че нашите банки ще закъсат мигновено, за броени часове. Но БНБ може да каже капиталов контрол и майката не може да извади и да ги блокира. И обикновено това е вероятно да стане. При тези обстоятелства, ако те отрежат, майките не могат да изтеглят капитали в чужбина, тогава може временно да спре процеса. Но, нали, въпросът е, а какво става с паниката? Нали? Не, а и другото, което, например, хората, които си вложили парите, някой защитява ли ги това? До 100 000 лева. До 100 000 лева. Обаче на ЕГН ли или във всяка банка за всеки блок? Значи, по принцип е във всяка банка за всеки блок, влог и за това могат. Но защитен, но въпросът е, кой ги защитава? Okay, БНБ ще ги защитя, няма къде откъде ти ги. Кой защитава? Байтош? Кой защитава? Тена, цона, кой? Е, той за всеки направен депозит, първо се отделят 10% минимални задължителни резерви, които седят в БНБ. И отделно си плащаш такса, банката плаща такса за този влог, в там, където са гарантирани влоговете. Въпросът е следния. Реално, ще можеш ли да си ги получиш? Нали, въпросът е за абстракцията там, където. Къде е там, където? На коя улица, на кой адрес, колко пари има брой. Ако днеска падне, днеска да извадят парите. И кой ще бъде? Цона или пена? Отговорът е, нали, че си има застрахователен фонд. И този фонд има отговорност. Ако има банка, този фонд да извади парите. Въпросът е, колко пари има този фонд? Какви са му средствата? Отговор е, примерно, 1 милиард или 2, ако може да отидете в интернет. Значи, не може да говори, а това има гаранция. Не. Къде е гаранцията? Колко е гаранцията? Колко са наличните средства, които да покрият гаранцията? Хей, аз гарантирам на ОББ депозитите. Става ли? Естествено, че става. Плащайте ми. Въпросът е, ако ОББ закъса, имам ли парите и капитала да покрия? Значи, покриване на този тип е чиста застрахователна операция. Застрахователната операция зависи. И е, нейната стабилност зависи единствено и само от капитала, с който разполага. Така че, когато имаме гарант, гаранционен фонд, тип застраховка, трябва да гледаме кой е застрахователят и колко е капиталът на застрахователя. И в условие на проблеми, какви са наличните ликвидни средства, с които да се покрие. И виждаме, че фонд за гарантиран депозит има 1-3 милиарда, нищожна сума, която, ако дойде кризата, фонда няма пари да спаси нито една от големите банки. Тоест, големите банки са многократно по-големи от фонда, а фонда е едно дребно джудже, което не може да направи. И на практика парите не се може. И на практика, смисъл, да. Чисто юридически реално, са, да, но, реално, но финансово-економически няма капитал, тъй като сега
имаме и втори проблем, за който нашите излизаха 10 пъти и го дискутираха по телевизията, но ние сме си далавераджийска държава. Другия проблем беше, че къде си вкарва този фонд за гарантиран депозит, къде ги инвестира? В долари, евра, марки или злато? Къде се вкарва фонда за гарантиран депозит, парите, къде ги инвестира? Ако трябва да е в ДЦК, означава, че като им трябва 1 милиард, държавата трябва да извади 1 милиард да го даде на фонда. А държавата има ли 1 милиард да го извади? Корабики. Оказва се, забележете къде, в най-абсурдното място на света, те си вземат парите и ги депозират в търговската банка. Която ако изгърми, се оказва, че фонда, който има вземане от търговската банка, която изгърмява, фонда изгърмява автоматично. Изключително абсурдна ситуация. И за съжаление се оказва, че го има на книга и има го като обещание. Сега те казват, да, ама, стигнали са до там, държавата и правителството ще се намеси. Ама откъде държавата и правителството се намеси? И с какво? Откъде ще вземе средства? И отгоре, или ще трябва да вземем отвън и да дозатънем още по-жестоко, или по-реално е да напечатаме стотачките и при условие, че ще напечатаме стотачки и народа се усети и тръгне да обръща за евро, ще падне борът. Тоест, ще се размене 3 левчета за евро, а не за 2. Може и да се стигне до там. И въпросът е в момента на отлагане. На отлагане. Всичко счетоводно изглежда добре и дай Боже ситуацията да се самоуправи от себе си. Тоест, ако е дебелак на 130, дай Боже да не ме удари жестоко съответните болести и така да си карам цял живот, ако може. А ако не, здравето да се оправи от само себе си, нищо, че съм 130 кг. А другия ми въпрос е, например, сега въпросът ти позитива за кредитите, фалира банката и кредит. Тези, които са получили кредитите, какво правят? Той беше едно време, сега тези неща ги няма. Имаме фонд за гарантиране на депозитите. Когато банката фалира, се прехвърля към фонда и всички пасиви, депозитите и всички активи, т.е. кредитите, и фонда на гарантиран депозит продължава да ги управлява. Т.е. той продължава да, ако има депозити, той ги обслужва. Ако има кредити, той пак ги обслужва. Всичко си отива към фонда за гарантиран депозит, но често пъти в условия на подобен фалит, банката се слива с друга банка. И другата банка поема депозит, и активите, и пасивите. Ето това е станало, фалирала е някаква банка в Македония и една от нашите банки цъкотива и я поема. Купува си я банката и по същия начин поемат активи, поемат пасиви, поемат включително вентилатори, компютри и така нататък. Въпроси? Минути останаха? Имаме 10 минути. Добре. Други въпроси? Аз имам един малък въпрос, който не знам точно... Айде, давай. Дали има конкретен отговор? Парите е ясно, че печатаните пари реално нямат никаква стойност, защото са хартия общо взето и няма за какво се използва. Също, като качество е също като салфетка и... Точно така, и като туалетна хартия. Да, и като туалетна хартия. И също така се използват и за тапети. Да, последствие. По-точно. Да. Така, тоест, те нямат своя вътрешна стойност и единствената стойност, която имат, е обещанието на правителството за докато, нищо. А храната има стойност. Точно. Примерно така. Водата също има стойност. Да, Луиза, примерно фотоапарата, така, часовник, точно, или това са... всякакви реални дрехите. Да, това се наричат. Реалния. Среброто има стойност, тъй като се използва в технологията. Естествено. А златото за какво се използва? Освен златото... за търгуване. Значи, не че казахме. Златото се използва от 3 милиарда жени за украшения. Златото се използва за зъби.
Златото не ръждясва, не се окислява. Може да го сложиш във всякакъв вид киселина, включително слюнната киселина в устата на хората и е перфектен материал за зъби. Златото има отлични проводникови свойства и се използва, когато имаш някакъв контакт. Примерно аз даже и вчера казвах и днеска, що не го донесъл? USB контакт, навика е USB, с който да се вкарам в GSM-а. И от едната страна е жълт позлатен и от другата страна е жълт позлатен, струва 5 лева повече, но е много по-добър проводник на електричество. Значи, златото има серия от изключително красиви и хубави функции. Първата от която е не ръждясва, не се окислява. А да сте чували да знаете нещо за златните кубета? Да. Какво е това? Е, това са на църквите отгоре. А, и какво е това на църквите отгоре? Ми точно кубе. И кубето е покрито. Ма не е покрито с мед или с цинк, покрито е с злато. Истинско злато, златно покритие. Кога? При 2200 години. И сега, ако минавате покрай и през шипка, можеш от километри, да не казвам десетки километри в чисто време, да видиш златните кубета. Тоест, 200 години по-късно те са все така перфектни, все така лъскави, все така красиви, както когато са били изработени преди 200 години. И това е едно от свойствата на златото. Свойството на златото е, че дори да го закопаеш в земята и го извадиш след 10 или 1000 години, ще бъде все така, както изкопаваме турските жълтици. Ако имаш кораб преди 200 или 1000 години, в който е потънал и имал златни жълтици, и ги извадиш от водата, са все така перфектно лъскави, както са били и преди 2000 години или преди 1000 години римските жълтици. И това са все хубави свойства на златото. Използваме го все още не само ние българите, американците, но и араби, японци за венчални пръстени. Явно има някаква хубава причина да е именно злато. И както вече говорихме, 3 милиарда жени по някакви неизвестни мистериозни причини искат и предпочитат да имат златно бижу. Някак си златото е свръх атрактивно. Ето, часовникът е с златно покритие. Виришката е на година и половина и е все така перфектна, както е била преди година и половина. Вътре е с златни и позлатени стрелки. И това означава, че след 2, 20 или колкото и години, стрелките ще са все така лъскави и все по този начин гарантирам, докато часовника работи. Ще бъде все по този начин. Няма окисляване, няма избледняване. Има си своите свойства, поради които хората го искат, поради които имат мерак. И трябва да е златен пръстен, и трябва да са златни обици, нали? Много по-красиви се оказва са. И така нататък. Значи какви са точно? Но в химията се използва много добре. Не се окислява означава, че ако си химик и имаш огромна лаборатория и трябва да държиш киселина, какво ще стане като я сложиш киселината в шише? Ще с шишето протича. Не може да дори да държиш киселината в стъкло. То е абсурд. Киселината ще прояде стъкло. Зависи каква е, да. Точно злато така. Може. Оказва се, че на практика има само една или две киселини и всички останали киселини. Тоест, трябва да имаш златен съд, за да държиш някой от силните киселини. Ето ти елементарно химическо употреба. Трябва да имаш някъде за военни техники, за военни неща, където ще стои отвънка 10, 20, 50 години и трябва да си сигурен, че ще ти даде перфектен контакт, електрически контакт, нали?
електропроводимост и при тези обстоятелства трябва да бъде златно или със златно покритие. Значи има си толкова много свойства и толкова много приложения, за които ние типично не знаем и типично не сме запознати, но не означава, че ги няма. И това е една от причините, не просто бижутерия, не просто красота. И за това имаме винаги сериозно, солидно, стабилно търсене по цял свят. Интересно е, че когато една култура и една цивилизация, било то араби, черни, негри, латиноамериканци, североамериканци, индианци или индийци, японци или китайци, в момента, в който са видели и са се запознали за първи път, включително и българи, прабългари, с злато, са го възприели като част от културата, става търсено, става желано, започват да водят войни за злато и това е човешката история, поне която знаем от 5000 години насам. Така е било през последните 5000 години и имаме очакване през идните 5 да бъде все така. Или през идните 15, или през идните 50. Ако намерим химична технология, с която нали, да почнем да произвеждаме от някакъв друг метал, от олово да произвеждаме злато, да имаме дисциплина 1000 години, вече се алхимия, с която с това се занимава, тогава вече златото отива на заден план. Тогава вече ще нали, златото, като стане изключително масово, тогава вече няма да бъде използвано да има тия функциите. Ще бъде използвано, няма да има тази стойност, няма да се използва като разменна единица, като пари, ще намери нещо друго. Платина и т.н. И няма, то има ли вероятно това да стане при положение, че залез златото в ограничени количества и се някога ще свърши? То проблема не е дали ще свърши или не. Значи, дали ще свърши или не, колко минутки имаме? Две. Значи, дори да свърши, колкото е по-ограничено, толкова е по-стабилна неговата стойност. Затова среброто не е стабилно, защото понякога се вари повече, понякога се изконсумира индустриално повече. Значи, важното е да няма една година огромни добиви, а другата година никакви добиви. Една година да има огромна консумация, следващата няма. Това е проблема на ориза. Ориза се използвал хилядолетия за пари, но една година ориза са слаба реколта, слабо предлагане, друга година се изяжда много бързо, трета година мишки го изяждат и така нататък. И страшно варира както предлагането, така и търсенето. Това е, което прави златото ултраатрактивно, че предлагането уникално стабилно и в същото време търсенето уникално стабилно, това му задава стабилна стойност. Стига и почивка. До дома.